Ден 17. Стабилизатор на енергията. Използвайте този шот, когато ви е необходима енергия. Възможни примери. В средата на дълъг ден, когато сте изморени. Ако чувствате, че ви липсва енергия. За балансиране на енергията, когато сте превъзбудени. Когато премахвате кофеина от диетата си. За регулиране на функцията на надбъбречните жлези. При ниска кръвна захар. При започване на ново начинание, пречистване или голяма промяна. Рецептата включва следните съставки. 1/4 чаша нарязани моркови. Половин чаша нарязани сурови сладки картофи. Половин чаша нарязана червена чушка. Половин чаша пресен или замразен ананас. Прекарайте всяка съставка през сокоизстисквачка в посочения ред. Изсипете в чаша и сервирайте. Рецептата е за 1-2 шота. Изпийте на разстояние от 15 до 30 минути с друга храна или напитка. Време е за активно здраве.